Първата пандемия в историята, която обхваща целият цивилизован свят, е така наречената Юстинианова чума от времето на византийския император Юстиниан I. В средата на 7 век епидемията вече е превзела цяла Европа, Северна Африка, Централна и Източна Азия и арабския свят. В пика й през 544-та в Константинопол умират между 5000 и 10 000 души на ден. Юстиниановата чума опустошава Източната Римска империя, а Балканите превръща в скитска пустиня. От чумата нямаше спасение, където и да живее човек. На остров, в пещера или високо в планината. Много жилища опустяха. Повечето от тези, които човек можеше да срещне по улиците, се занимаваха с пренасене на трупове. Едни умираха само от това, че са се виждали с болните, други от докосването до тях. Някои оставаха съвършенно здрави. Тази болест продължава да бушува 52 години и надмина всички предишни.